Тук при нас имаме Graco 495 XT. Защо 495 XT? На Graco е една от търсените машини при нас. Новото поколение XT идва с безчетков Extreme Torque мотор, който осигурява висок въртящ момент, по-тиха работа и минимална поддръжка. Помпата пък е проектирана за дълъг експлоатационен живот, а системата ProConnect позволява смяната й буквално за минути без специални инструменти. Системата Smart Control поддържа постоянно налягане по време на работа. Резултатът е равномерно разпрашаване и много по-контролиран финиш на стената. Дебитът е до 2,3 литра в минута, което я прави отличен избор за боядисване на апартаменти, къщи, офиси и по-големи жилищни обекти. Тя има Watchdog технология, което на практика означава, че в момента, в който останем без боя, тя автоматично спира, което е огромен плюс при тези машини и е много важно. Има турбопочистване, което по изследвания на Graco прави почистването до 6 пъти по-бързо. Машината идва при вас в комплект заедно с контрактор PC, пистолет, с маркуч, с всичко необходимо, за да започнете работа. Тази машина е налична при нас в eMaistor за 4150 евро и можете да дойдете на място да я видите или да я купите онлайн в etiremaistor.com.